специално не знам, защото както сега и в плуването, тогава бяхме малки, аз бях на 18-19 години, не знаех доктор какво ми дава, знам, че ми е давал витамини, които са полезни. Мен до сега не съм уличавали с забранени препарати. Сега другите дали са вземали, не мога да кажа. Заговорихме за плуването, там сега има голям скандал с така наречената стромба. Това какво представлява въобще като вещество? Знаете ли, в плуване може ли да се вземе такова нещо? Защо? Може да се вземе. Стенозолона е вещество, което прави мускулатурата по-здрава, може да тренираш повече, да не се изморяваш, да се възстановяваш и затова в голямо количество, примерно стенозолона е забранен от Международната федерация и